Его и Дянката от Преторианската гвардия. Намираме се отново на местността Гойца, чешмата, паметниците, но нас ни нямаше и си личи. Много и продължително ни нямаше и буклуците са си отново тук, даже мисля, че са по-голяма като обем. Бай Недялко обаче има желание да каже нещо, той иска да коси. Аз ще го кося, но искам да кажа, че бокуците не са само тук. Те са и в едни други канцеларии и офиси, нали, които нарочно няма да уточнявам, защото се знае. Янка, ти какво ще кажеш там? Ще успеем всичко, което трябва да почистим. Чешмите и на чешмата. Я за автомивката там няколко думи. И може да се отвори някаква автомобил. Ще отвори автомивка, точно така. И да стане по-красиво. Започваме след малко. Янката ще прави авто. Да стане по-красиво. По-красиво ще стане, точно така. Дянката го къде?